Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите лого чрез програмата Paint и PowerPoint. Давате файл, Open, избирате си картинката, която ще ви бъде лого. Аз ще избера тази на Иван Ангелов. После влизате в PowerPoint. Сега давате тук долу. Избирате си и пишете текст. В случай 1.21. Окей. Тук си го правите както искате, после му давате копи. Идвате тук. Paste. И си го слагате, давате файл, Save As, работен плод, PNG, Save. Излизаме от тук. Ето го и резултатът. Това беше всичко от мен. Аз бях Деница 21. Да виждате.